Много съм човек. Ей, подайде! Подава цинтура и ще вкарваш гол! Но, така че това е! Ай, дайде! Ще ползваме? Да? Мистер Василев. Аз съм? We would like you to join our team as a manager. Sure. We are one English club. Откъде? From South England. Откъде? London. Винаги съм замещал да водя отбор от Вишта лига. We are not from the Premier League. Не е Вишта лига. Championship? We are not from the Championship. Не е Championship. Поне е Първа лига. We are from the League 2. Втора лига. Е, втора лига, втора лига. Напрети нагоре. Добре, събирам багажа и идвам. Ето го отбора, с който ще играя. Първо вратаря. Той е сравнително добър за лигата, в която съм, във втора лига. Десния бек е добър. Левия бек, левия бек също е добър. Този един е централен защитник. Другия ми централен защитник е контузен в момента. Обаче от крайна, че е старичък и почва да си намалява статуите, така че ще съм със сигурно заместник в центъра на защитата. Камджо е резерва на Гаджев, който е основният дефанзивен полузащитник. Пред него имаме този, който е най-добрия играч в отбора с 69 оверал. Взехме като свободен агент. Доста е старичък и той, но върши работа за сега. Това е момче от отбора, 21 годишен. Обзвет това, което виждам във отбора на Барнет, е, че има доста млади играчи. Ето титулярното ми ляво крило, титулярен дясно, което също е ляво. 18 годишен, 63 оверал, взех го като свободен агент също. Те, че очакваме доста хубави неща от него. И сега може би първата в селекцията, която направи до сега. Централният ми нападател, който е 35 годишен, но е доста добър. Тук имаме още трима централни, които не ме е страх да пускам. Главно Уестън и Ли, които са резерви на Абдула и това име. След това имаме дясно крило, което ще бъде резерва. Каба, резервният ми нападател. И това е отбор, който ще се борим за промоция и да скачаме в геймплея. И така да започнем с геймплея. Първият матч ще бъде срещу Флинтвуд, които са 16-ти в класирането, така че предусещах, че ще бъде лесна победата. И директно влизаме в клиповете от матча и първата се открива възможност беше за мен след извиващо подаване, удар, но вратаря спасява. Следващия клип, 16-та минута, отново там бях дръпнат в гръб и съответно ударът не беше от най-силните, затова отново беше спасен.
След това много чисто положение имам. Учива в чистещо вратаря и за жалост удара минава на отстрани на напрешната града. След това обаче, 31 минута вече, подаване от дясното крило и гол. Много хубаво завъртане на моя резервен вратар, резервен нападател Каба. И вече може да видите и резултата от гола с неговото радване. Ето отново може да видите завъртане, удар и гол. И след това в 40-та минута имаме, получаваме възможността да изпълняваме фаул, от който ще центрирам, разбира се, от това положение и гол. Там Камджо, най-високо от всички, успя на първа града да засече топката и да вкара за 2 на 0. Следващото положение, малко след началния удар, се откри пред тях. След едно центриране на топката, нашия вратар с уникално спасяване. След това хвана топката след вторият по-слаб удар. И така приключи първото по време, вече сме във втората част, когато в 47-та минута един далечен удар удари градата. От около 25 метра не успя да влезе тази топка. При последвалите действия топката беше изчистена и тази опасност забравена. След това тяхна атака, след доста неразбирателство в моята защита, нашия вратар спаси този удар. А после от корнера те успяха да спечелят голата, но нищо опасно. След това отново тяхна възможност, удар и топката минава отстрани от лявата града. 73-та минута на матча и отново тяхна атака, тук доста пасивно се движа и за жалост след центрирането те успяха да отбележат така важния за тях първи гол 2 на 1 за отбора, за мен, за Барнет. В 88-та минута имах уникална възможност да затворя матча. Нека изгледаме какво се случи. Точно така, пропуснах тази възможност, можех да подам настрани и както че не съм отгазал видеоклипа. Защо? Защото точно в ответната атака, след няколко паса по дясното крило и след центриране по земя, да, в 90-та минута, да, компютъра вкара и за жалост изгубихме един спечелен матч. Не загубихме, но равен. Всъщност направихме и изгубихме две точки. Следващ матч от FA Cup срещу Челси. Това ще бъде доста труден матч, както виждате не използват чеха, използват Трамбул, не знам, да, макар че той е на скамейката, така че са решили с малко по-слаба, малко по-слаб подбор да нападат място в следващия кръг на FA Cup. Но както виждате, директно след центъра, ние успяваме да се възползваме от тяхна грешка и удар, който бе спасен в крайна сметка. А след корнера нищо особено не стана. Сега може да го погледнете. Да, вратаря хвана топката. И тук виждате как отнемаме топката пред нашето наказателно поле и след една контратака извеждаме нашето ляво крило Едгар. Какво ли ще стане? Да, точно така. Ние вкарваме гол на Челси, колкото и да бях объркан тогава. Как се случва това в 31-а минута да успея да... Първи да отбележа гол в този матч. Много, много чудно. Както виждате, отговора на това е може би защото Челси бяха тръгнали всичко с всички хора в атака. И както видяхте там Аспиликуета беше много напред. 34-та минута на матча те имат шанс да отбележат изравнително победение. Какво се случи? Нашия вратар направи уникално спасяване. От последвалия корнер не се получи нищо особено. Първо спечелихме и недоволство с Давид Луис, но след това вратаря хвана лекия удар с глава. Преминаваме в последния клип от матча, 69-та минута, когато след една хубава атака по лявото крило, задържане на топката от моя страна и с един удар на Владимир Гаджев, който бе спасен, ще приключим предаването
от този матч. И в крайна сметка успя да победя Челси и по този начин първата ми сериозна победа начело на Барнет и както виждате сега в моето място за скалпове, скалпа на Челси вече виси. И в третия последен матч за този епизод ще наблюдавате части от матча Барнет-Джилингам. Джилингам четвърти пред 5 мен се намираха тогава. Те, че ако бях победил, можеше и да стане нещо по-интересно. Първа възможност се тръгне, което никой не успя да защи. След това е Владимир Гаджев с удар. Също неточен удар. Чак в 54-та минута се преместваме в матча. Нищо интересно нямаше, когато те имаха възможност след едно центриране, но моят централен защитник върна с гърди към вратаря и той лови топката. 67 минута на матча. След една много, много добра топка, доставена от централния нападател, един доста неточен удар. 83-та минута на матча. Имаме възможност да поведем. Какво се случва? Едно много добро завъртане на нашия нападател, но вратаря на Жилингам спасява и оставя отбора си в матча. 90-та минута на матча, последната възможност за гол. Какво ще стане? Да, точно така, вратаря ни спасява. Можеше тук да подам надолу, за да вкарам гол, за да вкарам сигурен гол, но за жалост реших да не правя свети гол и така ще приключи и този матч. Надявам се да са ви харесали тези три матча. Две равенства и една победа на Челси. Както виждате, започнахме епизода на пето място. Завършваме го и на пето място. Искам да ви благодаря за гледането. Моля да се, ако ви хареса, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Чао! Чао!